Родих се в Банкя, сигурно съм бил 6 кила чист мускул. Още в родилното викнах: давайте магистралите. Станах пожарникар не за да гасим пожари, а за да паля сърца. Започнах да тренирам карате, спечелих си черен колан и пенсионирах учителя. Опря се малко, ама го победих. По едно време пазих Байтошко, знаете го. Да, един ден му подадох сакото и той рече: той ще стане министър. Оказа се прав. Дойде време и създадох ГЕРБ. Не партия, а жив оркестър. Аз дирижирах и мамех, а те пляскаха. Реших да асфалтирам България. Почнах с Хемус, Острума, Тракия. И така до ден днешен. Имаш асфалт, имаш власт. Ето ме сега с жените, винаги съм бил като с строежите. Влизвам с идея, излизам с урок. Хората говорят за едно шкафче. То шкафче, ама злато вътре. Да не мислите, че държа чорапи. Тук нямам какво да кажа. И аз съм човек. Всеки път, като сядам в джипа, пускам лайв. Пеем и строим, а вие къде бяхте? Да няколко пъти се опитаха да ме свалят от власт през годините, ама все ставам и не се предавам. Един ден карам си джипката кротко, гледам се. Опозицията се пръска като глигани в брачна седмица. Прах и писъци. Аз съм си супер, джипката пълна, шкафчето тежи. Вие му мислете: може да не съм премиер, ама съм в сърцата на народа. А ако не съм, ще си вляза пак.